получим от този равен резултат и още едно влизане. Поне се надявам, много ще се радвам да е така. А да ти почушна ли нещо? Водещите не беше капата. Водещите са животни, те не едат, не пият вода, не спят. И друго повета. Дай да се не спрем до тук само. Окей, брайко. Може ли по-късно постане време? Сега обаче, нека разберем дали моята прогноза ще е вярна или ще имаме едноличен победител.